Здравейте хора! Аз съм Тотро11, това е Пермас 11 и днес ще снимаме на Трансформайс. Здравейте с мен, Пермас. Да, той обикновено е Педоберде, ама сега нали, тук сме мишки и малко да се връзва. Така, целта на играта е да вземете сърденето, което е отдолу и да го вкарате в дупката. В случая отдолу има различни мапове. Да, има много различни мапове и вие не си ги избирате. Това да ви на рандом. Да, те са рандом. И общо това е целта на играта и играта е забавна. Има много различни мапове, много различни нива. И единия от мишките, които са в самия рум, може да са шаман. Защото има някои мапове, които са рейс, в които няма шаман. И т.е. значи, че трябва да го минете сами, без никаква помощ. Те са направени така, че да могат да бъдат направени. Разбира се, има и такива, които трябва да ви се помогне, защото няма как просто да го минете иначе. Също на шамана му се апдейтват умения, ето такива различни работи, с които да помагате. И нали вие си преценявате с какво да помагате. Какво да си апдейтвате, извинявам се. И да, играта е доста интересна. Всъщност изглежда доста детска, но е сравнително интересна. Даже... Чакай. Уау. Сега, както виждате, аз съм 35-то ниво и това май ще ми смажи. Не, то не мога да не смажи. Аз съм 35-то ниво и съм се апдейтнал на един облак, който е много хубав, но това май не смажа. Да, аз още малко я ще го направя. Той ще го апдейтна също. Ще хората правят ремонт. Да, всъщност, мога да го чувате, но не е задължително. Добре, Това е много гадно. И сега трябва да чакаме цяла минута. Между другото, виждате, че ние сме си направили стая. Казва се Pedo Gaming. Всички, които гледат това видео са съвсем безплатно, боже. Свободно може да влезете да играете с нас. Ние доста често в деня играем. И единственото нещо, което трябва да направите е да влезете в играта или да си я свалите от Steam, или от самия сайт на играта, на което ще има линк в описанието. Да, виждате. Steam акаунти. Да, виждате, аз в момента играя онлайн, т.е. от сайта на играта. И почти също е като от Steam. Т.е. може да си разширите екрана, абсолютно също е от Steam, но разбира се, аз имам и свалена, но ние игра от Steam, тъй като ми бъгна малко. Така, да довърша. Единственото нещо, което трябва да правите е да си пуснете играта и да напишете в чата. Аз ще ви покажа всякакво. Наклонена черта room, pedo с главно П, отделно gaming с главно Г. Да, ето така както е тук. Също това. Командата също ще има в описанието на какво, ако нещо. Или да, и сега ще ви покажа как, в смисъл, какво трябва да пишете, ако не сте разбрали съвсем. Хоп. Има някои специални неща. Има някои специални неща, свързани с шаманството, които също може би ще ви обясним, но не сега. Може би в някой друг клип. Пък ако решим, може и сега да ви покажем, ще видим. И също ето това скачане, което ето така. Също ще ви го обясня. Горе-долу ще се опитам да ви го обясня как се прави. И да. Като цяло играта има доста възможности. Също между другото може да си купувате някакви такива работи тук, от менюто от магазин глупости. Сега, за да влезете в нашия сървър, трябва да пишете ето така наклонена черта, room и след това ето така. Pedo Gaming. Ето само това и след това Enter, нали, и го изпращате, нали, и това да изпращате, пишете го и влизате в нашия рум. Но понякога може да няма никой в този рум, защото понякога не играем. Да, не играем по цял ден тази игра. Но играем сравнително. Доста, да. Че аз имам телепорт. Служи си телепорта синьото при тебе. Да.
телепортни са и сега ще го сложа при мен. Ще телепортна. Чакай. Тези телепорти не са апдейти, просто на някои мапове ги дава. Да, защото няма как иначе без тях да се направи нивото. Па и да има Може. начин. Да, Може. то да има начин, но е трудно. Тоест. Има начин и този начин е когато единия шаман има облаци и телепортери, а другия Зависи да шаман... той има мапове, в които не е задължително да имате облак. Но трябва да сте сравнително апдейтнати в шаманството. Не падай, не. Отдясно има такова блокче за лепене. What? Такова шоколадово блокче. Ако... Чакай, И аз качвам на него, че нямам друг избор. Давай, настрани! Настрани! Ти го буташ, защото... Аз много... Не, Не си работлива мишка. Поне си личи. Не! Давай, минавай го. ще чакам. Не ме чакай. Ще чакам много време. Добре, айде, ще чакай. Мале, аз забравих да пусна така. Колко дълго става какво? Не знам, ти виж. Я. Ама аз не снимам! Добре. Да, то верно, аз че... Да, сега ще погледна момент. Защото хора, ще гледаме така от време на време, защото ако прекрачим времето, Няма да са... 6 минути още има, да. Значи, този клип го снимам поне за трети път, Да, защото превишаваме времето с една минута. да. И не става, просто трябва да има някакво определено време, т.е. не трябва да прекрачвате там 15 минути или колко бяха. Да, давай. Влизай! Добре. Това ще е забавно. Чакай. Да, интересно е. Да, драги зрители, интересна е тази игра. Вау. Сирането няма да се скриеш от нас. Вау. Не, аз мисля, че мога да се блъснем. Не. Не. Вау. Вие, между другото, стата няма никаква парола, т.е. може да играете когато пожелаете. Тоест, няма никакви ограничения. Защото има стаи с пароли, има музикални стаи, има всякакви стаи, каквито се сетите. В момента има един евент за училище, който е доста як, ако мога така да се изразя. Да. Не! Вау. Нямаше друг вариант просто. Сега, има, както видяхте миналия левел, има и такива бустчета, които като ние сме си ги ние, като някой се опитва като го бустваме, ги правим, нарекли сме го да е практика. Да. И затова, ако чуете... Практикувате практика. Да. Когато кажа практика, значи искам да буствам с това нещо. Ела за практика. Чакай де! Не! Практика! Ще боли! Уау, аз качи да се изстрелях. Аз се изстрелях. Изстреля се пак. Не ми трябва. Аз нали имам скила. Аз няма да успея го направя, ако ни дойдеш. Практика, практика, практика. Не си мислена, че болните са лесни за управление. Мега бъгави са. Да. Изобщо в тази игра доста често бъгва, ама все пак е яка. Болните са мега бъгнати. Маля звук ще да. Нали? Добре, Болните са интересно. едно от най-бъгнатото нещо. И още малко клипче. Имате още време да гледате. Ей! Докато клипът не е свършил. Точно къде трябваше. Бум. Между другото, не знам, ама мисля, че това ниво ще го минаваме за първи път. Да! Вау. Това е от евента. Това е от евента, да. И аз съм големия нов на това нещо. Скак! Аз ще ви покажа как сега, седменико, да си спечелите един безплатен айтъм. Много лесно. Как? Сега ще видиш и ти. Дори не съм го казал, майко. Ти го знаеш.
Що лъжиш? Карго фаст! Не, точно от финиша! Не! Yes! Успях! Ама получих Аз ще имам двойка. двойка, ще имам двойка. Няма значение, аз и без това събирам в момента двойки. Аз получих двойка, защото го преминах прекалено бавно. Но това е все едно да тичате и треньора да ви замеря с химикалки, докато тичате. Но няма проблем. С химикалки ли? Това химикалки ли са? Това Все са едно. все едно. Вие бягате някакво и как си бягате, изведнъж учителя ви решава, че сте много бавни, че сте много прекалено бързи и решава, че защото сте прекалено бързи да ви замеря с геле. Геле, бе. Не бе, шегувам се. С... Не, what? Ето за това ви говорим. Май е забавно. За тези безкрайни бъгове от играта. Да, не е забавно. Нека да кажеш някакъв мега тъп бък, ама каква е тази игра, бе. Yes, бе. И Ето, сега също това е рейс. още малко от клипа, хора, защото, нали, знаете, че трябва, нали, все някога да свърши видеото. Не! Аз мисля, че 13-15 минути е добро време за клип. Ами, вече сме на 11 минути, още малко, но нека сега не говорим за времето, тъй като ще мине много бързо. Буп. Също, Сега ще си апгрейдна това. И още малко ябък ще имам. да, май не го казахме, не съм сигурен, извинете ако сме го казали. Напълно безплатно е да ни добавите в Steam. Няма да ви искаме абсолютно нищо, за да ни добавите в Steam. Вау! Това е... Наистина, аз съм виждал. Вау, сериозно. Да, нали знаеш, има един ютубър, който такова... Ама няма да казваме имена сега, защото... Да, който има такова... иска, за да сте му приятел в Steam, иска да имате 10 лева в Steam, което е такова. Трябва да купувате супер много игри, Да, човек. трябва да купувате игри. И напълно безплатно може да ни добавите в Steam. Да, т.е. ние ще приемем всичко, т.е. който и да ни добави, ще го приемем. Така че, сега да ви покажа как няколко работи, аз за малко Ники ще съм АФК, за да им покажа на хората как няколко неща. Това е Първо, ванила. като отидете в менюто, Виж, това е ванила. добре, като отидете в менюто, след това в магазина и след това на купи ягоди, тук, като сега в мен ми излезе това, но тук ще ви излезе да попълните имейл. Напишете 2 пъти имейла си, след това отидете, ще ви даде един код, напишете го и ви дава, сега ще ви покажа точно какво. Безплатно, не е задължително след това да купите, нали, такова. Ягоди. Да. Ягоди, ето това нещо. И го дава съвсем безплатно. И е супер якото нещо. Друго. Така, Сега за шаманството да им обясня сега на хората и мисля, че това ще е за клипа. Ами клипа, виж колко стана. Да, бе. 13 минути, хора, бързо! Сега, примерно вземам един балон. Като цикне C или V, мога да закача за няма значение за какво просто. И по принцип закачам, а сега нямаше как точно. Но сега ще ви покажа, примерно, ето сега слагам това. Вау. Като потъна. Да, слагам, натискам C, слагам го и виждате, че това го закачих. Това е много странно нещо, как ти иде. След това, другото нещо, може да правите айтемите прозрачни. Това да е айтемите, глупости. Бум! Кажи им как става, кажи им ти сега как става. Спейс, ами да, Взимате айтема и... цъкате спейс, да, и нали става. И довиждане. Надявам се видеото да ви е харасало. Харесало, това е от нас. Адиос, амигос!